Здравейте! Днес получих този пакет от поръчка от сайта AliExpress. В него би трябвало да има телефон. Телефонът е марка Huawei Honor 7. И реших да направя едно разопаковане пред вас, за да се види дали продавачът е читав, дали стоката е перфектна, която е изпратена. Мисля, че всеки има нужда да види това. Пратката ми беше изпратена през холандски пощи, като за доставката ѝ отне точно 20 дни. Беше ми изпратена на 26-ти, днес е 17-ти. За 20 дни пратката пристигна така добре опакована е в тяхното традиционно жълто тиксо. Пратката е изпратена от Холандия. Изпратена е като подарък, което е добре от страната на това, че няма да се плащат митнически такси, понеже е регистриран като подарък и идва от страна от Европейския съюз. Така че всичко е окей. Сега остава само да разпаковам самото пакетче, за да видим дали наистина продавачът е свършил добре своята работа. Да не нараниме кутията добре. Идеално го е направил. Както виждаме, пакет в пакета за допълнителна защита. Опаковано е с Bubble Wrap. И вътре е самия телефон. Надявам се. Поръчах си стандартен пакет с стандартни подаръци, като скрин протектор, кейс за задната част на телефона. Така, като за начало, първият подарък, който е кейса, силиконов. Насипан е добре, даже бих казал идеален, в леко сивкав цвет. Ето го и самия телефон. Кутията е доста изискана. Дава впечатление на луксозен телефон. Всичко отзади на китайски. Кутията е разопакована. В смисъл, скъсани са лепенките тук, понеже самия продавач, още в самото си ревю, беше упоменал, че ще бъде разопакован телефона, за да бъде инсталиран Google Play и премахнати китайския софтуер. Така. Сега пристъпим към отваряне на кутията. Супер. Ето го и телефончето. Ето го и самия телефон. Върху него е поставено предпазна фолия, но за него малко по-късно. Вътре има няколко бележки с EMEI номер, капаче, кутийка с пин, с който да изкарваме слота за сим картата, няколко книжки, това предполагаме опътването, да,
Отпътването. Малка кутийка с преходник към български контакт. Доста ефтино. USB кабел с изход micro USB за зареждане и данни. Ето ви самото зарядно. Самото зарядно е с американски плък. Но пък приляга идеално. От задната страна има ли нещо? Няма нищо. Значи стандартният комплект явно идва само с зарядното и кабела за данни. Няма слушалки. Това е 16 ГБ версия, пристига в такава правоъгълна кутийка. 64 ГБ версия и пристига в по-луксозна кутийка, която и начин на отваряне е по-друг. Като цяло за телефона изглежда много добре, стабилно, никакво скърцане, абсолютно. От дясната страна са разположени бутона за включване и изключване и волюм бутона за увеличаване и намаляне силата на звука. От лявата страна е разположен бутон, който софтуерно може да се назначат няколко изпълняващи се програми за бърз достъп. От горната страна, това мисля, че е Noise Cancellation, някакъв вид микрофон, 3,5 мм жак за слушалките и това е инфрачервения порт. От долната страна виждаме микро USB входа, две гнезда за говорители, но предполагам, че не са две гнездата, т.е. гнездата са две, но има само един високоговорител. На гърба са още разположени китайските лепенки, пръстов отпечатък, който действа изключително бързо, според ревюта на другите, които съм гледал. Камерата е 20 мегапиксела, двойна LED светкавица. Апарата работи посредством или две нано SIM карти, може да работи в двоен режим, или една нано SIM карта и една трансфлаш карта, като трансфлаш картата е за увеличаване на паметта, която може да се увеличи до 128 гигабайта. Капакът е, задният капак е алуминиев, като тези двете, това и това капачета, са от пластмаса, която обаче много наподобява метал и не дава никакъв вид на евтино производство. Този телефон според мен е уникален. Версията 16 ГБ, 3 ГБ RAM, 8 ядрен процесор. Брандиране по 4G, това е някаква китайска мрежа, която по-късно ще го премахнат като софтуер. И ето сега Android започва да се апдейтва и се включи. Самият телефон се включи доста бързо. Екрана е покрит с Gorilla Glass. Мисля, че беше трета версия. 5,2 инча с резолюция 1080p. Изключително
добре реагира на докосване. Но това е сега като за разопаковането. По-късно ще направя и ревю на самия телефон. Как се държи. Благодаря ви и бъдете живи и здрави!